Е да има модерен и красив ресторант. Той да се казва Морско чудо и да е в морската столица. Той ще бъде на две нива. Първото ниво ще е залата за хранене. Там ще предлагам българска и международна кухня. Ще има музика на живо. Човек ще се чувства приятно и комфортно. По средата ще има бар и камина. Камината ще е голяма и кръгла. По стените ще има няколко аквариуми с много риби, на които хората да се радват. Второто ниво ще е бара. Там, като завърших на вечерта, ще можете да сядате на по чашка аперитив. Аз обичам да ходя на ресторант. Миналата година, когато празнувахме на майка ми рождения ден, отидохме на ресторант. Там си поръчахме специалитета на готвача. Чувствах се много комфортно и приятно. Искам за в бъдеще моите клиенти да се чувстват така, както и аз. Мечтая смело. Ще дам всичко, за да постигна моята мечта.